Здравейте, започва Линия култура от Пловдив. Днес ще си говорим за това колко е важно в проектите си да съчетаваме вдъхновение, усърдие и време. Не винаги е постижимо това триединство в днешното забързано време. Ето аз виждам, че можеше повече усърдие да вложа в съчетанието на дрехите си, но нищо както и да е. По-важното е, че в рамките на предаването като съдържание ще имаме много добри примери за това съчетание. Вижте повече. Античният форум на Филипопол е на път да плесне в цялата си пълнота с реставрацията и социализацията на последната му част от южната и източната страна. Ревизор – най-новият спектакъл на драматично-куклиния театър в Пазарджик. Музеят на драматичния театър в Пловдив – една постоянно обновяваща се експозиция. Линиите на живота – новият албум «Lifelines» на джаз-музиканта Петър Салчев. И така, Пламен Панов, заместник кмет култура, археология и туризъм в община Пловдив, архитект Ванета Петкова, водещ проектант, и Георги Стаменов, кмет на район Централен. Ето го триединството на добрия изглед на цялостния вече форум на Филипопол, който с завършването на южната и източната част ще придобие един много добър изглед, който в следващите 40 години няма да има нужда да се пипа. Така ли е, господин? Ами абсолютно. Ние това казахме и с колегата Стаменов и въобще с проектантски екип, че това, което се случва там, ние първо искаме сме много внимателни, затова правихме и това обществено обсъждане този ден, за да сме сигурни, че проектът е безспорен и прият от пловдивчани, че пловдивчани прегръщат идеята за консервацията и реставрацията на южната и източната страна, защото ако направим грешка, тя може да бъде фатална и наистина. Ето за това говорим, че е хубаво да се отделя достатъчно време. Понякога провидението предполага да се отдели време. Трябваше да преразгледате проекта. Сега Нинкана вече го одобри. Точно така. Ние с Нинкана работихме в един изключително конструктивен диалог. Да, да. Включително препоръката им да отворим древните магазини и да опишат колегите от проектантски екип много детайлно какво има там. Влезе в от голяма полза и виждате, че това, което беше едно от по-новите неща, разбира се, част от арката, която виждаме от едната част, и тя е вдъхновена именно от тези нови артефакти, които излезнаха от магазините. Виждаме настоящия му изглед, макар че кадрите са красиви, не бихме искали да го виждаме в този му вид. Архитект Петкова, каква е философията на проекта? Трябва, може би, пловдивчани да се приобщят към това място, а не да го гледат като дупка, каквато го приемат сега. Така ли? Да, точно така. В момента го наричат дупката, но за щастие с проекта, който реализирахме, това ще стане един цялостен облик на съвременния Пловдив. Ще завършим концепцията за експониране на форума на Филипопол в комбинация с форум Север и форум Запад. И като естествено продължение на градската градина, изключително сме наблегнали на озеленяването, на социализацията, на създаване на паркова среда в археологическия обект, а не само на една гола археология. Също са предвидени театрални пейки за наблюдения. Имаме много силно информационно обслужване, да, така че посетителите и жителите на града да могат да се запознаят с историята на античния Пловдив. Имаме модерни технологии като 3D мапинг, които ще прожектираме на фасадата на пощата, двоязични табели, 3D възстановки. Въобще се надяваме, желаем да представим Пловдив по един нов и модерен начин. А с метода на анистилозата и вдигане във височина на елементи, тези пунктове, които сме определили за възстановки, ще се дигнат над котата над сегашния площад и ще бъдат основен градоустройствен акцент в него. Съвременните средства при изявата и приобщаването към хората, това предполагаме важно и за вас, господин Стаменов. Разбира се, това е частта от самия площад Централен, която трябваше да бъде довършена, за да може да бъде максимално завършен целият този комплекс, да, с пространните пространства, с археологията, защото в крайна сметка това е сърцето, това е лицето на нашия град. Последните намеси са 80-те години и всеки един от нас вижда, че нуждата от реализацията на този проект вече е назряла. Силно се надявам следващата година в рамките на пролетните месеци или началото на лятото да може да се стартира по фактическата работа по този обект. Да, всъщност, какви са деталите по тази фактическа работа? Това също е важно. По план, който е спуснат и по който много стриктно колегата
Панов го следва. Се надяваме през март месец да има влязло в сила строително разрешение, след което да обяви процедура за избор на изпълнител. Както знаете, тези процедури са в рамките на 6 месеца, ако няма обжалване. След като има избран изпълнител, вече спрямо времевия диапазон, ще може да се възложи самата работа. Сами разбирате, че ако декември месец има избран изпълнител, няма как да се влезе в този обект. Затова е планирано в рамките на следващата пролет наистина да се съберем и да направим първа копка на този изключително важен проект за нашия град. Пример ли беше реализацията на форум Север и Запад? 100% пример. Изключително сме се придържали към елементите, към материалите, които са използвани. Ние ги използваме същите, за да звучат трите форума в единство. Абсолютно да. При цялата условност на сроковете, господин Панов, първата копка, ако наистина е на пролет, кога можем да очакваме завършване? Не мога да кажа. Това е, вижте, много е специфична работа, когато говорим за консервация и реставрация. Просто защото тук трябва да се работи доста така внимателно. Аз вярвам, че най-важното е да стартираме и да има осигурено финансиране и се надявам, че така в Общинския съвет ние ще срещнем воля, за да може този много важен и може да кажем имиджов проект да Пловдив да стартира своята реализация. Средствата, които трябва да се предвидят дали наведнъж, дали в рамките на 2 години за неговото случване е предвид това, че ние имаме най-малкото най-обемната част на целия античен форум е в размер на близо 11 милиона. И това е нещо, което трябва да се планира много добре, като нали, моята идея е да се случи така в най-скоро време да има воля по този въпрос, за да може да стартираме. Да стартираме, защото в момента проектът е актуален, чисто като стойности и средства, като технологии. В сферата на консервацията и реставрацията всичко се променя с всяка изминала година. Така че проектът в момента е изключително актуален, топъл и той трябва да стартира възможно най-скоро. Като трябва да си вярва, че и следващото управление, каквото и да е то, ще продължи започнатото. Ами вижте, този проект е примерно последователно сферата на културата и културното наследство в последните 3 мандата на Пловдив. Да. И всъщност ние нямаше как да не завършим това, защото тук имаме площад централен, имаме север, имаме запад. Няма как да оставим това място да стои като една кръпка и да бъде в контраст. Не стига, че имаме и централната площа, която все пак стои в контраст на фона всичко останало около площад централен. Архитект Петкова, стандартен, но и задължителен въпрос е за коректността при надграждането на структурите. Това как е издържано? Много сериозно проучване. Имахме много добър екип от археолози. Да. Които ни дадоха чудесна датировка и стратиграфия на всичките елементи, които намерихме, 203 общо заснети и картотекирани на обекта. Те бяха подредени и групирани по епохи, по размер на сградата и на местата, където са били, така че изключително е защитено всяко едно дигане във височина. Имаше ли отзиви от дошлите на общественото обсъждане? Значи това, което мога да цитирам колегите от една медия, универсално приемане на проекта за форум Юг и Исток, което беше впечатляващо. По принцип, винаги, знаете, археологията буди дебати, особено когато говорим за форума. Истината е, че може би останаха по-скоро леки въпроси, които не са проблемни на този етап. Те са по темата за социализацията, но това не е труден въпрос, който пък да изисква някакъв много труден отговор. Социализация преди да се пълни с живот постоянно самото пространство. Защото в момента имаме един прекрасен централен площад, който кара хората да преминават по-нататък по главната. Сега с археологията и с запад, и с север, и с юг, и с исток, когато стане, всъщност една от причините хората да престояват около площада ще бъде самата археология. Отделно ние ще работим много активно и с отдел култура да се случат културни събития и те могат да се случат около в южната и източната част. Нещо, което се случва вече на запад. В смисъл, ние този път сме го проходили, така че чисто концептуално ви гарантирам, че първото нещо, което ще направим, като стане този проект готов, да сме живи и здрави, е операта да направи откриващото събитие тук. Нали, това може да го обещаем, защото си заслужава и знаем, че стане много добре. Господин Стаменов, това ще даде ли вече една завършеност на основната част на район Централен, най-публичната, най-комуникативната? В основната част да. Но има и още много
което трябва да се продължи и да се завърши. Това ще даде точно централния облик. Съответно, в бъдеще трябва да бъдат решени каузите и с частния имот, който е на тунела Север, и с експонацията на прекрасната археология, която има. Както знаете, и собственика също има силното желание това да се случи. Очаква се в следващите няколко месеца вече да има и завършеност както на източна порта, така и на Небе ТП. Да, и съответно проект, обекти, които са Кинокосмос, за което изключителна заслуга има господин Панов с всички усилия, които направи през годините, за да може този обект също да се увенчае с успех, и който също трябва да стартира с фактическата му реализация като строително-ремонтни дейности. Това са наистина изключително важни и имиджови обекти за Пловдив. А от една страна, за да покажем какво е нашето наследство, а и от друга страна, за развитието на туризма в нашия град. Благодаря ви много. Благодаря ви за това гостуване. А ние се отправяме към Пазарджишкия театър. Ревизор е най-новия спектакъл на драматично-куклен театър Константин Величков в Пазарджик. Режисьор на постановката е Гаро Ашикян, а в главните роли влизат едни от най-обичаните актьори от пазарджишката трупа. Много ми харесва това. Ето вас. Казвате на гостите всичко в града. Вечната комедия на Гогол Ревизор ще оживее на сцената на театъра в Пазарджик. Продължение на години представлението въвлича зрителите в впечатляващия свят на разнолики герои, за да се посмеем над смешните и тъжните характери. Това е една класическа пиеса, много добре позната на българските зрители. Тя неведнъж е поставена в България. Но аз си мисля, че винаги, когато посегнеш към този текст, има какво да вземеш, има какво да кажеш на зрителите. От сцената ще прозвучи пълният текст на пиесата, който говори за неща едновременно добре познати и до болка съвременни, но и за вечното, повторяемото, смешното и тъжното в живота. В една от главните роли, тази на градоначалник, влиза популярният актьор Димитър Баненкин. Аз много се развълнувам, защото все пак това е класическа роля. Нали? Гогол, аз съм имал един монолог на Гогол в кандидат студент в Витис, записките на един от тогава. Аз съм си мислил, че много зная и си казах, ми ще го взема този монолог и ще го направя. Колко му е Гогол? Нищо работа. Обаче Гогол се оказа, той е гений. Според режисьора, работата по пиесата е била приятна, тъй като не всички са се познавали предварително. Най-младият актьор, който взима участие в представлението, е само на 12 години. Детето е много талантливо и аз по-скоро гледах много-много да не му преча. Той си свърши работата чудесно. Ще стане артист от него. Минахме през всякакви процеси, но така първия, опознавателния, когато трябваше да се познаваме един с друг, беше така най-любопитният за мен. От екипа на драматично-куклен театър Константин Величков отчитат, че публиката се връща в залите и в Пазарджик вече не е рядкост актьорите да играят пред препълнени зали. Труден път е на ревизор, както на всеки сериозен текст, който крайна сметка в това време, в което живееме, нали, няма да очакваме, че всички бравурно ще хукнат да гледат ревизор. То нито с реклама става, нито без реклама става. Аз съм на принципа, че човек, който иска да гледа театър, той се интересува. Ревизор ще бъде представена пред пазарджишката публика на 2 март от 19 часа. Аз съм малко така омъжена. Всяка премиера е преломен момент в живота на един театър, така каза драматургът Сашо Секулов на откриването на музея на Пловдивския драматичен театър. За да ни разкаже повече за същността на този музей, сега при нас е Катерина Георгиева, която е експерт театрална памет. Нали? Така е, тази е тежка корона. Да, тежка, така. Която обаче вие така защитихте с много усърдие, вдъхновение и време. Днес държим на това триединство да споменаваме, че обектите, на които обръщаме внимание, са перфектен пример за такова съчетание. Особено времето. Е, да. Защото 3 години някъде. Пловдивският театър е на 140 години. Създаването на... Тоест, подреждането на някакъв архив и опита му той да бъде така втворен в музей от най-горе-долу 3 години, като това е, как да кажа, началото на тази работа. Тази идея е доста по... от, нали, от предишни времена.
И тя някакси във времето е растяла, променила се, като всъщност като една творческа идея, която се преобразява и трансформира и в един ден намира някакъв живот, който от тук нататък започва да се развива. Да, но ето в тези три години ние седяхме как често споделяхте някое откритие в социалните... В хрониките, да, в театралните хроники. В театралните хроники, да. Вероятно е било много интересно изживяване това търсене. Както в архивите на театъра, така и както знаем в Държавния архив, в библиотеката, историческия музей, София също. Да, точно това, което казваш, ме наведе мисълта, че скоро си мислих как всъщност докато намирах някои от експонатите и някои от документите, може би се вълнувах повече, отколкото на откриването на музея, което нали, не искам да прозвучи така... Не, че не съм се вълнувала, просто то е като да пишеш нещо и след това реализацията е вълнуваща, но сякаш докато си откривал пътя до тази реализация, си бил в някаква по-така силна треска, като, точно като Индиана Джонс, аз продължавам да се определям като него. И в момента, в който стигна до реалността, аз и на откриването на музея се чувствах малко странно, нали, защото хората са, някакси се потапят за първи път в това, ти вече си виждаш някакси плодовете на това нещо и малко така особено е. Хубавото е, че тези плодове ще продължават да се събират, предполагам. Това винаги абсолютно, е един отворен музей. Абсолютно, пък да. Анонсът беше много хубав, постоянно обновяваща се експозиция, мисля, че така го съобщихте. И това е много точно, защото всъщност архива на един театър е като лабиринт от безкрайно много пътеки и възможности. Тоест ние продължаваме да се надяваме, че от някъде ще ни звънят внуци на пра, дядовци, на лели, на хора, които са свързани с създателите на театър и те ще ни дават техния архив. Аз съм сигурна, че това е... Винаги продължавам да си представям един съндък, който от някъде се появява и в него, примерно, има снимка на Люксембург и така. Люксембург, театър Люксембург, първият театър тогава, в който можем да надникнем сега чрез VR очила. Сега, това предстои да се случи като проект, любимата дума на всички българи, проект, един от амбициозните ни, ще се създаде виртуална разходка в първия български театър, което е едва ли не избъдване на някаква моя мечта да видим Люксембург, защото до сега не съм намирала снимка. Има няколко скици, има няколко... има архитектурния план от Държавния архив, но снимка... Проектът е граден в емблемата на театъра. Това ще бъде... Да, но виртуалната салона. Разходка ще ни даде възможност да се разходим вътре. Ага. По описанието, което имаме от книгата на Георги Миятев, подробно. Да. Хората, с които работихме вече по музея, те ще създадат и дизайна, и виртуалната разходка. Този театър, за съжаление, сградата му е изгоряла. После театъра, когато се е местил в дома на... Военния клуб, да. Също е горял, земетресение. Много превратни моменти. Вие видях, че сте периодизирали историята на театъра в няколко... Ами това аз опитвам, аз със смешка казвам, че това е просто за да подредим тези 140 години. В тях няма някакъв исторически принцип или разделяне, нали, театроведско или друго, нали, претенциозно. По-скоро с дизайнерите от апартамент 101 се чудихме дълго време как така да разделим нещата, че да не е всичко на куп. И просто ги разделихме на три периода. Което пък то само по себе си наистина създаде някакъв смисъл, без да сме го търсили. Т.е. вътре в самите периоди, нали, началото, средата и сега съвременността. Макар че някои неща са в проект, както разбрахме, все така в завоите на този лабиринт има различни типове изживявания, нали, виртуални, реални, включително сетивно да усетим. Абсолютно. Ами опитахме се наистина да създадем различни стаи, те са, нали, доста по-мънички, ъглите, отделните, в които да има точно това, което казваш ти, да има различни изживявания. Т.е. да има и съвременното, което е дигиталното и вече без него май никъде не може. Да има докосването до всеки артефакт. Няма да издавам любимото ми пространство, което е един огромен шкаф с много чекмеджета и във всяко чекмедже има различно нещо. Нали, костюмите, които са неизменна част. Показване на декор, ателиетата.
виртуалната разходка. Тоест да има за всеки, за всяко, за всяко сетиво, за всяко чувство. Точно така, няма да издаваме всичко, затова ще препоръчаме на всички да отидат и да усетят историята, 140 и няколко годишна история. Еми вече стана, сега сме 2023 и 2003, да, да, влизаме в и трета, мисля. Но както разбрахме, всичко се надгражда, така да, че да. Много благодаря. Много благодаря, за това, което направихте и за това, което предстои да наблюдаваме. Да. Благодаря много на Катерина Георгиева. Ние се насочваме към новия албум на Петър Салчев, в което той изповядва линиите на живота си в последните години. Песните в албума Lifelines на Петър Салчев. Радваме се сега да го посрещнем тук с Добре дошъл, здравей. Добър ден. Изключителен албум, много поетичен, много съзерцателен, дори психеделичен на моменти. Поетичен и в музиката, и в словото си. Даже поема на Чарлз Буковски звучи в него. И много неочаквано, откровено казано, макар че очакването е грях, както разбираме от една от песните. Да, така се оказва всъщност. Линиите на живота. Изповеден албум ли е това? Не. Музикален ли е повече от отколкото поетичен, да речем? Мене ми се иска да е по-поетичен. Ми така е, да. Но, той... Да, ако той... хората имат шанс да погледнат по-дълбоко в текстовете, мисля, че всеки ще се припознае вътре. Много са... Някои са много такива споделящи, други са много как да кажем? По-абстрактни, може би. Да, по-абстрактни. По-метафорични. По-метафорични, да. Да, да. Ние говорихме с теб тук за това мое начинание миналата година. Ето, то вече е факт. И аз съм доволен, че споделих моите идеи с хората, с които бях си... Бях си планирал да направя това. Кои са те? Ами, това са мои така близки спътници в живота. Костас Магинас на първо място, един страхотен. Той даже вече и визионер ми го нарека, защото той рисува картини с музиката си. Миналата година представихме неговия нов албум в Пловдив. Тази година той заедно пък продуцирахме този албум, за който музиката и текстовете написах аз. Другият човек е Петя Иванова, една много интересна личност, която прекоси живота ми като халеева комета. От време на време пак го прави, но пък остави интересни думи в него. Тук има запечатани някои от тях, но тя е описана и като вдъхновител в този, да, да. В този продукт. Какво да кажа? Надявам се това, което съм имал в себе си, да стигне до повече хора. То всъщност това е шанс. Има и други музиканти и вдъхновители, които участват там. Росен Захариев със сигурност е допринесъл за по-особеното звучение. Да. Всъщност ние оставихме тази идея да се доразвие. И това ще се случи със сигурност. Още живото представяне, което предстои следващата седмица, ще бъде различно от самото звучение на албума. А в по-далечна перспектива на мен ми се иска да смеся този модерен електроакустичен амбиенс, който има в този албум. Съжалявам за думата модерен, но да я смеся с инструментариума, така изразните средства на един по-традиционен състав, какъвто е симфоничния оркестър. И това няма да ми се случи за първи път.
и се надявам да мога да, така да кажа, да надградя тази моя идея и наистина да... Просто да смесваме миналото и настоящето и с което да пък да правим част от бъдещето. Да, тази за това смесване наистина на електронно и акустично звучене, въобще липсата на някаква показност, няма примерно скат импровизациите, в които си толкова добър. Да. Си, искал си като чили да повече да изречеш нещо цялостно и концептуално, отколкото да... Все пак да не забравяме, че аз съм в една зряла възраст вече и като че стъпвам малко по-спокойно на земята и тази така фойерверките и ефектите са ми малко вече така оставили на заден план, но много ми хареса това, което каза за никаква показност в това, което сме направили. Ние не искаме да показваме нищо, дори не искаме и да го казваме. Просто причината да съм тук е именно това, което казах от самото начало. Надявам се повече хора да видят и чуят това, което сме направили. Къде могат да го видят и чуят? На няколко места ще бъде представен в най-близко бъдеще албум? Да, по така, така нормално спрятам аз течение на обстоятелствата. Това ще стане за първи път в Солон. Да. Не много далеч от тук, на морето, в един много красив клуб. Той се казва Дуенде, на 1 март, надявам се с много публика. Всъщност не се надявам, съм сигурен, да. Защото там има интерес огромен към подобни неща. Ние пък сме сигурни, че на 2 март ще има много публика тук в Пловдив. Да, на 2 март ще пристигнем директно от Солун с групата и ще се впишем в сцената на пловдивския Бибоп кафе. Където вече знам, че няма места, дано хората да могат да се ситуират така импровизирано в тая ситуация. Другия вариант е да отскочат до Солун. До Солун, да. Или пък да отскочат до Бургас, който е добър повод, защото пък петък е 3 март и е почивен ден. Те ще могат да правят една... Почивен за някои, да. Така ли? Не знам, малко съм неподготвен тук. Не, ще... Календара, да. Но имах предвид, че аз лично няма да мога да пътувам. Както и аз, разбира се, защото имам концерт на 3 март и той ще е в нов съвременен театър в Бургас. Там ми помагат две близки така момичета, съратници да организират този концерт. Надявам се да дойдат хора да го видят. Имаме и други концерти, които са към края на годината, но... А ние пък сме към края на предаването. Ще ни гостуваш пак, за да ни разкажеш за проектите, на които си организатор и менеджер. Разбира се, защото те са също много интересни. Да. Много благодаря. Албумът е изключителен и ще го слушаме с огромно удоволствие тук нататък. Петър Салчев, финален гост в днешното издание на Линия Култура. Приятна вечер!